Под звуците на маршове, изпълнени от общинския духов оркестър, пред пантеона на възрожденците започнаха да се събират стотици русенци, а родители водеха децата си с цветя в ръце. Официалната церемония се проведе в пантеона. Директорът на историческия музей припомни кога градът получава името си. Както всички знаем, преди 141 години османският Русчук започва да се казва Русе. И този миг е важен за всички нас и защото ние имаме възможност да развиваме самите себе си и показваме до края на 19 век, в началото на 20 век, как Русе е един от водещите градски центрове на България. Поздрав към жителите на Русе, в което изрази и преклонение към героите от руско-турската освободителна война, отправи генералният консул на Русия. Ета историческа дата является особым днем. Днем проявления национальной гордости, глубокого преклонения и почитания всех известных и неизвестных героев, участвовавших в освободительной русско-турецкой войне 1877-1878 годов. За жителите на Русе тази историческа дата е проява на националната гордост и на дълбокото преклонение и почет към всичките знайни и незнайни герои, участвали в освободителната руско-турската война. Русенският митрополит Наум и свещеници от Русенската света митрополия отслужиха благодарствен молебен за извоюваната свобода. По традиция институции, обществени организации и политически партии поднесоха венци и цветя пред вечния огън.